Когато родът ни говори, едно уникално, феноменално мероприятие, което се състоя тук в салон Чар, град Велико Търново, на 28 март от 11 до 19 часа. Констелации, родови арт-терапии, всички, които присъстваха, а те бяха 16 човека, получиха това, за което са дошли. Промяна, трансформация, да спрат всички родови проклятия, да не преминават през тях вече към деца, внуци и правнуци. Искам да благодаря на гостите, които дойдоха от Стара Загора, от Варна, от Русе, от Трявна и разбира се, от Велико Търново. Всички вие участвахте в това родово поле и взехте за себе си най-доброто. Очаквайте следващото мероприятие, сигурно ще е след Великден, защото имам още запитвания. Благодаря ви и хубав ден!